24.22, слушате Bedrock Radio, новото българско рок радио. Слушате на bedrockradio.net или през нашето фенси мобилно приложение, което може да намерите в Google Play. Здравейте, казвам се Станимир Петков. Екипът на DGTV е на гости на Bedrock Radio, новото българско рок радио. Bedrock Radio е много интересен микс между музика от 70-те до днес и смея да твърде, че нямаме аналог в България. Ако се сравним с останалите радиостанции, смятам, че сме една идея по-уникални, по-разнообразни, с изключително разнообразен плейлист и съм убеден, че всеки може да намери нещо за себе си в него. DGTV е Димитровградска телевизия, а Bedrock Radio къде е позициониран? Bedrock Radio е позиционирано в Димитровград, излъчваме от тук и програмата ни е 24/7 и излъчваме в цяла България, може да ни слушате на bedrockradio.net или през нашето мобилно приложение, което може да изтеглите от Google Play. Малко повече за идеята и за екипа на радиото. Идеята е от доста време, но те първа от, може би от около година, стартирахме тестово излъчване на радиото. Идеята е от доста по-отдавна, като за момента в екипа сме двама човека, съвсем в началото сме. Като другият колега, който той ще отговаря за... той ще бъде PR и ще прави връзката с самите групи, самите със слушателите и ще бъде връзката на радиото с останалия свят, така да кажа. Планираме да стартираме рок-класация, която ще бъде топ 20 от 15 октомври, като тогава ще стартираме и ще водя предаване в събота от 4 до 8 вечерта, което ще бъде с поздрави, с интервюта с интересни банди, с много нова музика, изобщо ще бъде много яко. Как се подбира подходящата музика за деня? Изключително трудно и предизвикателно, и е голямо предизвикателство да успея да подбера така музиката, че да не се повтаря или дори да не са еднакви банди в един и същи ден, като за момента има песни, които всъщност една песен не се повтаря на 3 дни, което е страхотно разнообразие, ако сравним с останалите радиостанции, но да, мога да кажа, че е предизвикателство подбирането на музиката, едно от най-големите, защото винаги може да удариш на камък, ако една след друга две песени си паснат. Залагаме на всякакви парчета, от 70-те до днес. Има банди като Eagles, като Deep Purple, Led Zeppelin, разбира се, Beatles. И залагаме и на нови банди, като български. Наскоро бяхме медиен партньор на един рок фестивал в Добрич и там се запознахме с Каторга, една много готина банда, с нейната вокалистка. Тя ни изпрати и нейни техни песни. Помагаме и на българските банди да ги популяризираме. Изобщо, с две думи, опитваме се да от всеки стил да вземем по нещо, за да може да не умръзва, а да бъде максимално по-разнообразно. Могат ли слушателите ви да направят обратна връзка с вас и да получат съответната музика, която искат за деня или да поръчат някое парче, което искат да слушат даден ден? Това ще бъде възможно от 15 октомври, всяка събота от 4 до 8 вечерта, 4 часа ще бъдем заедно и ще слушаме яка музика. Тогава ще е готов и нашият нов уебсайт, който ще потребителите ще могат да се регистрират, да си поръчват тениски, за в бъдеще чаши, всякакъв мърч. В това предаване те ще могат да изпращат песни, да се поздравяват и семейството на Bedrock Radio съм убеден, че ще се разрасне още повече. Защо точно първото Димитровградско рок радио решихте да го направите в Димитровград?
Причината е една единствена, защото съм от Димитровград и абсолютно желанието ми е да развиваме града, да даваме нещо ново, да не бъдем пасивни. Всеки човек... знаем, Димитровград е малко по-друга плоскост, музикално изместен. Да. Така е казано. Може би е дошъл момента да балансираме. Любимото ти рок парче или любимата банда, която обичате да слушате тук в радиото? Изключително много, но сега, тъй като имаше 30 годишнина на черния албум на Металика, мога да кажа една песен от него и тя е Enter Sandman. Просто сещам сега за този юбилей. Може би с това трябва да поздравим и вашите слушатели и нашите зрители. Да. Нещо да им пожелаеш на твоите слушатели? Пожелавам на слушателите да бъдат много здрави най-вече в тези критични времена, така мога да кажа, да се изразя. Пожелавам им да слушат Bedrock Radio, да бъдат активни, ако имат някакви критики да ги отправят, ако имат желание да ги отправят и ако имат предложения, ние сме на среща, защото само заедно може да изградим новото българско рок радио. И пак да попитам Google, търсачката, какво търсим? Търсим Bedrock Radio.